Здравейте, приятели, аз съм Милко Василев. Здравейте, приятели, аз съм Георги Марков. Здравейте, аз съм Орландо. Здравейте, момчета, момичета, аз съм Шамара. Здравейте, аз съм Бойка. Здравейте и от мен, Петя. Здравейте и от мен, Калито. Здравейте, хора, аз съм Дани. Правя това видео специално за моят брат, за моят приятел, за Бен Феро, като му честитя неговите 100 000 абоната в TikTok. Искам да поздравя лично моя приятел Бен Феро по случай неговите 100 последователи в TikTok. Нека бъде жив и здрав и благословен и все така да ни забавлява с най-готините, с най-яките видеа в TikTok. Честито на Бен Феро за 100 000 абоната в TikTok. Също така искам да ти благодаря за това, което правиш за нас, за всички колеги и колежки, певци и певици. Продължавай в същия дух. Пожелавам ти да си много успешен и бъди благословен с цялото ти семейство. Обичкам те. От мен специално за Бен Феро. Честито Бен Феро, братле! 100 станаха, продължавай с същия град стри. Те се напред, бъдемалите! Правя това клипче с пожелание за честито 100К на мой приятел Бен Феро. Пожелание жив и здрав и напред и нагоре. Бен Феро, честити да са ти 100 000 последователи. Пожелавам ти 1 милион. Защото ти, именно ти, си човека с голямото сърце и заслужаваш. Спирай да ни радваш с твоята хубава музика. Честито, едно голямо браво на Бен Феро за неговите 100К. Феро, бъди жив и здрав със своето прекрасно семейство. Ти си уникален човек. Продължавай все така да ни радваш и забавляваш с най-готината музика. Ево ли правя на моите душмани, не спряхте да докладвате мани, но имам аз вече 100 абонати, аман, Господа ме пази. Обичам те, брате.